Айде, бате, почва се пак. Този път дойдох с влака до Клисура. От тук тръгвам сега към Копривщица, Панагюрище, Тисаря после и към Сопот. Леле, каква гледка има от тук, не е истина. Тук пише, по време на Прилското въстание Иван Танков Боримечката за първи път възвестява, че ще бъде даден изстрел с черешовото топче. Денеко тук е гръмнато да си пум, да се чуе хубаво навсякъде. Ето го и Боримечката. Страхотно. Много е голям паметника, между другото. Аз, ако отида, сигурно ще му стигам до първата сглобка на паметника и това. Е супер висок. Боримечката. Между другото, той не е измислен герой. Не е от подигото някой измислен, като Хари Потър или някакъв. Съществува е истински човек. Голям българин, грамаден, който... гледайте. Вой, направо не мога да отлепя поглед от тази гледка. Той наистина е бил участник във въстанието. Наистина се е сражавал и наистина е носил топчето на рамо, бате. Айде към Копривщица, брат. Байра е мой са. 8 км и половина. Байр. Като за начало на пътуването. Защото аз до тук не го боля. Тук слязах с влака, само се разходих и с това. И сега почва вече истинското каране. Гледай какво е нещо, брат. Оле, майчице. Аромата. Пак е асфалт. Въртим си нагоре. Ама една кола не му е разминала до сега. А пък тия борчета ухаят на рай, брат. Малко се поотдалечих. В къщата на Бенковски съм в момента. Пушката му е това, знамето. От тук има и клетка даже. Страхотно. На паметника на Бенковски има горе кацнал черен щъркел, брат. За първи път виждам черен щъркел. Бутам към мястото, където съм решил да спа. Тук трябва да има едно параклище. Нямам търпение вече да разпа на палатката. Отдолу има вода. Трябва да има чешма. Видях, че има чешма, да тече, че да мога да се изкъпя. Бате, ето го. Гледчица си имам. Некви пейки тук. Заслонче тук. Красота, бе. Под боровете ще спа. Леле. Май само вода да мога да има. Се спъм. Коприва. Чакай да видим къде е чешмата. На снимките гледах, че има чешма. Сега ако има и водичка. Ето е чешмата. Някакъв мъркуч. Брадаре. Къде отива този мъркуч? Добре, имаме мисия сега да го проследим това къде отива. То отива тук под земята, бе. Добре. Мисията е да видим, ако го изкарам, да видим какво ще се случи. Дали ще текне. Мале. Вир вода. Знаеш какъв бър бутах тук догоре. Обаче красотата. Я да видим сега. Айде на баня, братко мой. Малко едва пуска, ама колкото мога ще се изкъпя така. И колкото мога тук поне краката ще мога да си измия. Изкъпах се, изпрах си дрехите, разпънах тук палатката горе-долу. Сега вече мога да снимам така гледката. Има тук между другото нацепени дърва. Мога да си запаля огън. Параклището и нататък гледчицата.
Днеска, между другото, не е уморително. Единствено, началото 8 км бър дойде малко тежкън. Не беше кой знае колко приятен. Всъщност беше адски приятен, защото е така сред борови, дръвчета. Изключително готино. Караш се. Естествено, целият си вир вода, потен. Кола за коси я взех, сигурно няма да я пия, ама ще видим. До тук около 30 км. Страхотно красиво е Копривщица. Няма такива къщи. Цветове, такива китни, готини. Не мога да разбера защо, при положение, че има 6 или 7 къщи на революционери, на възрожденци, какви ли не личности. На Бенковски бях в къщата, много яко. При положение, че съм чел и медальон на книгата. И историята е много интересна неговата. И като влязах и направо някакъв такъв целия настръхнах. Много, много готино. И не знам за как. Това е брутално място. Аз си загубих мисълта, щях нещо исках да кажа на друго, ама загубих се. Айде да хапаме, че то. Сега само да посолиме малко. И ако ме спрат ченгетата някъде, има да давам обяснения за тия пликчета. Ма как да това на солница да нося при положение, че... Естия толкова. Прекалих. Айде, дами и господа, да си доям мусаката, една салатка и за десерт касийки. Краставицата е мека, обаче домата е домашен. О, бате. Супер. Почвам да ям. Събирам шишарки. Специално за пламката сега ще направим едно огънче. И ще си мятам шишарки в огъня. Почти го направих. Даже вече мога да го пална. Ох, на батко, какво става, брат? Айде! Гледай какво става тук. С шепи, бате! О, ес! Добро утро! Да се събуди човек със и тая гледка. Колко е хубаво, обаче хладно, мали. Отворих само палатката, надникнах само. Веднага разтеперех зъбите. Чешмичката тече, сега ще измием очите, ще измия зъбите и чакам да надпече. Опалянка, време за закуска. Отваряме соления кекс. Що не си взех ножа? Солен кекс, вакуумиран. Готов. 2 парчета, лате. И краставицата от снощи дет ми остана. Найс. Си направя едно кафенце сега. И нещата ще станат повече от страхотни. Отида ли в кекс с какао? Лекичко поръсихме краставицата. Отивам само да си слова водичка и... Бах ти якото място. Направо не ми се тръгва. Ето тук, гледай, какво става. Шишарки, брат, шишарки с нощи, като ги запалих.
О, направо мога да ходиш и така и да риташ. С нощи като ги запалих. Пукат, пукат! И насам. Колелото, храмчето, параклиса по-точно. Някой е запалил между другото някъде огън. Вижда се леко дим, не знам на клипа дали се вижда. И мирише много готино. Еми, това е. Айде, последно е така. И да отиваме в Копривщица да пием едно кафе. Докато пия кафе се заредя телефона. И после е газ към Панагюрище. Айде, братко! Сега горе-долу около 18 км спускане ще има. Почва. Избъхтих едно малко бърче. Сега че и хладно, дърветата правят сянка. Супер готините болчета. Няма жива кола, жив човек по пътя. Мирише страхотно. Айде! Бре, много яко са го направили тук музейчето. Iron Man. Стрелча имат невероятно паркче. Уникално. Много поддържано, окосено, с паметници, има сцена, пейки. Можах да снимам Панагюрското съкровище, така да направя клип, защото има охрана вътре. Само снимки направих. Обаче поне тук в къщата на Арена княгиня ще мога да снимам. И този път не мина без бутане. Що всичките места, където трябва да спа и няма вода, трябва да се наебахте баирите, бате. Трябваше да го кача веднъж и се преебах, качих го от една друга пътека, къде нямаше бутане, бате. Оставих си багажа, палатки, спални чували, глупости, за да не ми тежат. И се спуснах, отсех до билата, защото тук няма вода горе на този параклис. Ох, само да се избършва под тече, нещо ми влиза в окото. Вече е спра малко. Fuck this shit. Колелото ли да държа, телефона, пуцата в окото ли да валя. Че не ме отръгна. Ох. Обаче съм аз сумен, защото трябва да записвам на Байраваш. Че се пуснах, отсех до билата, купих 3 бутилки по литър и половина. Колко са това? 4,5 литра вода. Напълних водата и колелото. Че да има за тази вечер да се изкъпя и да пия водичка. Че втори път го бутам това бер. Стигнах! Майко мила! Местенцето е супер готино. Ей, сега ще обърна. Има си за барбекю, пейчици. Естествено в борва горичка. Аромата е страхотен. Тук също има и вече натам е параклището. Адски красиво място. А там от параклиса, между другото, понеже е на високо, се вижда цяло Панагюрище, има страхотна гледка, ама сега не ми се ходи там, че пече. Сега само оставям. Аз що не смъкнах раницата ми, сега ми такова да ми тежи, записвам, чакай, викам да запиша. Чай, почнах да дам заето вече и аз. Толкова си жега и толкова стикане. Така. Сега ще видя къде ще опъна палатката, ако е си още тук, ако не е взел някой. И после малко почивка и ще се къпя с минерална вода. Бах ти баровеца, газар! И едно от най-хубавите работи, които намерих тук до църквата. Оболах се! Я да го кусаме това. Много приятен. Като домашен. Идеалка. Сега само една люта чушка липсва.
Екстра. Султа. Айде да хапне. Тъмън изгрява слънцето. Много хладно такова, много приятно. Нататък чакам го да се покаже някъде оттам. Вай как трепера? Студено ми е. Опа, Лянка, хайде, събудих се. Измих се, време за закуска сега. Така. Сега ще ги сцепя обаче през средата. За да мога да ги намажа. Ще направи кафенце. Този път се надявам да не го разпилея половината по земята. Вай как се клати телефона като реже това. Нищо, нека се клати. Какво толкова се? Айде. Тръгнах много рано, въобще не записвах, защото имаше един бър, който исках по-похладничко да го изкача. Стигнах до Кръстенич. Тук зад мен има много як паметник. Днеска ги изджасках всичките километри наведнъж. Остана само да отида да видя тракийската гробница горе. Тръгнах сутринта в 9 часа. Днеска ще спа тук някъде на Старосело. Или тук, на Параклиса. Или малко по-нагоре, където е тракийската гробница, има чешма някаква. Ще проверим. Първо хапването. Така. Истинска краставица е това. А най-лошото от лошото пък е, че това, което е за презентация до залата, в момента това е едва една трета от целия мегакомплекс. Най-накрая да последна. Като си скъпан, изправя си дрехите, палатката е разпъната, багажа прибран, в общи линии сега остава вече само да изчакам да се скрие слънцето, че е адската жега. Сега ще се опъна и тук. Нося си киндъла, сега ще почита мъничко. Първо си вземам ябълката. Не съм ял такива чушки от много време. Обикновено яйца и сирене. Някои слагат и домат. Тук има домат. Екстра. Ема сол, бе. Ръсне ми малко сол. Чуват са кравите тук. Преди малко минаха. Доста голямо стадо. Айде да хапаме, батко! Чао! Добро утро. Тая вечер имах компания. Тук е някакво стадо крави. Ама като почнаха да мучат. Тук има една сега. Пасей си там. Чули? До 12:01 няма заспиване, братко. Една като измучи и всичките останали. Понеже тук е на поляна, бяга тук до палатката. Само да няма война, сега като изляза. Чувай ги как крупат така отстрани. Аз забравих да снимам най-важното, бе. За какво избрах да спа тука. Мечтата на всеки къмпингуващ човек. И то не е просто тоалетна.
Мивка с водичка. Вчера си спрах като бял човек. Гарненца, ватко, не е някакъв кенев гаренето да трябва да кличиш и след 2 минути краката, колената, тук са опълват всичките жили на сухожилията. Джак Спароу има тука. Много е яко тук в старо желездаре. В Хисаря това са римските терми. Много интересно местенце. Бях сега горе в музея. Видях репликата на Панагюрското съкровище. А вчера видях оригинала, батко. В баня съм, малко се отклоних. Реших да не тикам към Карлово едни 10 км по шосето асфалт, защото е супер натоварено. И минах през баня, от тук ще си фана влака и за 15 минути съм в Карлово. И сега тук даже се поизкъпах. Душ гелче, работи глупости, да миришим във влака на свежо. Тайничко ще пробвам кранчарското колело. Ей, затова живееме, брат. Пламка, помниш ли го това, бе, брат? Я? А мен помниш ли ме? На здраве. Ай, на здраве. Ей, залязва слънцето. Леле, бях го забрал тук, колко е готино. Бях го забрал и колко високо изглежда тук. По снимки, такъв, като си разглеждам снимките от Сопот едно време, където сме ходили, изглежда някакво брат, тия скали нагоре. А утре ще отидем нататък, още по-нависоко. Там е първата станция. И оттам вече още по-нависоко. Сопотския лифт, утре го фащаме, отиваме там нагоре. Айде да пробваме. Била. Лютеничка трябваше да взема. Добро утро и от Сопот. Айде. Само да отворят лифта, отивам сега да смия зъбите тук на чешмата. Да се приготвяме за голямото ходене нагоре. Опаленка. Просто направя едно кафенце. Я да го им този пастет след 5 дни в раницата. Като нов, бе, брат. Това е... няма такава храна. Идеална за такива пътешествия. Не се разваля. Малко е, не тежи много. За едно яден идеалка. Айде, залавам се за хапване. Айде, потеглихме. Сопотския лифт, най-дългия лифт в България. Спрях. Ко стана, бе, бата? Не съм минал и 20 метра, бе. Еми, ще почакаме тук. Някой май не успя да се качи и спряха лифта зарад него. Ще повися. Тя напреде, пред мене си палнаха един... DH-40. Ето тук се виждат мрежите. Това са еските тук. Майко! Аз съм забрал колко стръмно изглеждаше, бе. Брутално. Чай си използвам селфи стика, бе. Така малко да зумаутна. Да се види така хубаво назад. Слязах от лифта и фанах пътя нагоре към Добрила. Но много рязко почна да става потно, бе, бате. Слънцето пече. Тук за момента е един чакълест бър. Няма никаква сянка.
Ма след малко трябва да вляза в гората, вече добрила ще е такова хладничко. През горичката. Надобрила ще пия един чай и после фащаме по билото към върховете. Днеска идеята е до Левски да стигна или Амбарица, както смисъл две имена има. И до Купена, ако успея, ако имам време. Айде, се включваме оттам. Хижа добрила 1 час, бе, брат. Аз си мисля, ще го изджаскам това нещо. От лифта до хижата за час. То до тук само върва вече половин час, сигурно. Не половина, а 20 на минути. Аз си мислех, че е по-близичко. Сега ще дигнем. Аз между другото почнах да влизам в темпо. Загряха краката, така че винаги първите... обаче е много гадно такова. Хлъзга са. Чекълесто е. Сега дигаме темпото и ще го направим. Час за децата. Айде. Колко е приятно тук. Все едно на друго място се намираш. Вървиш, хладинка, мирише на бор. Страхотно е. Страхотно. Виж нататък. Добър ден! До хижа Добрила 1 час пише на табелата. Аз го направих за 22 минути. Окей, добре. Отивам сега да пия един чай. Тук гледката е страхотна. Ама той аз ще имам похват тук. Да, много е яко. Леле, майко. Стоп, между другото изглежда по-страшно, отколкото най-вероятно. 100%. Как е там? Чакай. Връх Левски, Купена и Ботев. Страхотно е тук. Как бъхтим по тия каманаци. Как излизат и цигари, и пот, мазнини, всичко. Ветъра цял свен да го дигне. Чакай. Ей така. Има ли някой където се хваща? Айде, качихме го. Даже някакъв човек си спи там. Каква гледка. Айде. Към другия връх. Днеска ще ги навържим няколко. Като не те е страх, заставай по средата. Аз от тук не мърдам. Не ме е страх. Нямам проблеми. Мале, каква гледка има от тук. Топ гледка. Това там е Купена. Леле, брато. Почнахме Так. да ти кажа. Чуваш ли бе? Батко.
Ох, похапнах този боб. Толкова хубаво. Обаче сега трябва да включа турбото, да ускоря крачката, защото имам влак да гоня. 3,5 влака. Трябва бързо да се сгъна палатката. Ако мога да се изпуската малко, да се измия. И газ към Карлово. Айде! Тук е толкова високо, брато! Дръж се! И как тук е яко! Това е невероятно! Точи не можах да фана в 3,5 влака, не можах. Защото имаше... трябваше да се съберем, за да пуснат лифта на обратно. Въпросът е сега, дали ще мога да фана влака в 7 бате с това време. Че ако западка някакъв дъжд тук и не спре, ако мокри всичко, трябва да чакам да изсъхва. Гледай какво става. Черно! Заваля, задуха. Дано само да от тия летните, където много бързо преминават. Да се изгърми, да се извали и да замине. А пък аз мога му дремна докато премине. Даже точно това ще направи сега. Айде, Карлово ме изпраща с дъжд по вода.